Здравейте, следва спорт по BTV. Аз съм Елена Ярамова. Запазване на третото място в групата от световните квалификации е целта пред националния отбор по футбол. Това разкри селекционерът Ясен Петров преди заминаването за Украйна, където утре България излиза срещу домакините в контролна среща. Последния си мач от квалификациите отборът ни гостува на Швейцария в понеделник. Петров е категоричен, че лъвовете продължават да преследват добро класиране в квалификациите, въпреки че няма шанс за участие на световното първенство в Катар. Настроението е отлично на този етап. Надявам се, много сериозни противници, и Украина и Швейцария, надявам се на едно добро представяне. Нашето желание, ние като тренерски щаб, е от всеки мач да извличаме максималното. Естествено, искаме да побеждаваме. Дай Боже да вземем максималното от всяка една среща. Но в крайна сметка не знаем как ще се развият те. Най-важното е да покажем добра игра и нашето желание да вземем максимума. Утре родният тим ще изиграе контрола срещу украинците в Одеса, а в понеделник България завършва световните си квалификации с визита на Швейцария. 24 човека сме. Всички са окей. На този етап всички са окей. Имате преди, че и другите отбори, те също имат проблеми. Листват играчи, които бяха на предния лагер сбор. При всички положения ще направим ротация. Ще дадем възможност на голям брой играчи да вземат участие.